Повече от 2 месеца изразявам искрено си желание и надежда за това България да има редовно избрано правителство. Надявам се това, което като проектосъстав на кабинета предложи професор Габровски, а това са едни хора, които са подбрани като професионалисти в своята сфера, в своята област, за която се предлагат като министри и вицепремиери, да бъдат избрани, час по-скоро България да има редовно правителство, което да я преведе през кризите, които ни съпътстват не само в социално-икономически аспект в вътрешен план, но и в международен план, така че да имаме една устойчивост и една предвидимост на политиките, които ще се изпълняват от страна на едно редовно правителство. Цената на газа, какви мерки бихте взели тя да не бъде повишена с толкова, колкото вчера проценти предложиха от Булгаргаз? Това не е вече прерогатив и работа на служебното правителство и на нито едно правителство. Това са търговските механизми, търговските закони, които действат, и цената, която е предложена от страна на Булгаргаз на Комисията за енергийно и водно регулиране за утвърждаване, всъщност е това, което международния пазар и всичките параметри, които се следят и формират цената на газа за съответния месец, се наблюдават, така че правителството не би могло да се намесва. Но това, което ние направихме, е да се направят открити, прозрачни, предвидими процедури, и виждате, че цената на природния газ от над 460-70 лева за август-септември месец, когато бяха най-високите цени на газа, които заварихме, нали, бяха от предходното правителство, цената на газа падна под историческите 160 лева на 140 лева. Това повишение, което в момента се предлага, то е съобразено с търговската конюнктура. Тези 40% са още в рамките, в които бизнеса в България казва, че това е поносима цена за него. И пак искам да отбележа, че тази цена, която е за България на природния газ, тя е една от най-ниските цени в Европа. 353 беше най-високата цена, не 470. С интерконектора така дълго се афишираше, че цената ще падне, но 200 лева е много за хората, които зимата се отопляват на газ, и знаем, че и токът също се е вдигнал от 1 юли. Какво може да се направи? КЕВР, ясно, че независимо органи не може да им кажете, цена ще бъде 100 лева примерно, но някакви до количества могат ли се договорят от някъде? С Турция се водят активни разговори за газ поне. Разбира се, че и допълнителни количества, които можем да осигурим, а те са осигурени количествата, които са необходими за функционирането на българската икономика, на българския бизнес и за отоплението на българските граждани. Така че като количества ние сме осигурили това, което страната потребява. Дори имаме излишъци, които съответно се търгуват на газовия хъб Балкан. А това, което и президента проведе като среща с турския му колега, президента на Република Турция Ердоган, да, бяха част от разговорите, беше и това за допълнителни доставки на газ, допълнителни източници на пътища за доставка на газ през България. Така че това също ще допринесе за една предвидимост, един по-сигурен пазар, по-голяма сигурност на доставките и по-голяма независимост на българските потребители. Днес бюджетната комисия реши да не разглежда проекта за удължаване на бюджет 22, с мотив, че утре има гласуване. Хипотетично може да има бюджет 23, но много неща зависят най-малкото механизма за пенсиите от това удължаване. Притеснен ли сте като служебен премьер, че това отлагане за ден 2-3 може да прерасне в по-дълго? Това е решение на бюджетната комисия в Народното събрание, и доколкото разбирам от въпроса, те просто променят дневния ред на заседанията и отлагат с ден-два разглеждането на тази точка от дневния ред на бюджетната комисия. Така че за момента, да, ако утре се гласува редовно правителство, то бъде избрано, има пълна свобода и права съответно да предложи нещо друго, освен удължителния закон за бюджет. А протеста на пътните строители днес, ако наистина се окаже, че днес ви е последния
работен ден като служебен премиер, какво бихте казали на тези протестиращи? Имате предвид служителите от агенция? Да. Това, което те, разбира се, излизат да протестират за защита на техните трудови права. Това е една съвсем нормална реакция. Начина, по който са избрали те да изразят и да покажат пред обществото това, че има някакви дефицити в сферата на политиката по доходите. Да, видяхме, знаем, направили сме анализ, знаем, че има големи дисбаланси, диспропорции въобще във водената политика по доходите от редица правителства до момента. Състоянието в администрацията не е никак розово. Тези дисбаланси са задълбочавани с години и не може едно служебно правителство, което има един съвсем кратък мандат, да реши в цялост този проблем, който стои не само пред АПИ, а и пред други министерства и агенции. Разбира се, ние работим по това справедливите искания на работещите да бъдат съответно до известна степен приведени в действие, така че да отговорим на желанията на протестиращите. В тази връзка от Рафосовата половина пред сградата, преди правителственото заседание, ще протестират отново служителите и на Външно министерство. На тях какво ще кажете? На тях още в петък от трибуната на Народното събрание казах, че по техния казус се работи. Там действително, че това, което направихме с колегите и в Министерство на външните работи, и в Министерство на финансите, е един цялостен анализ на политиката въобще по доходите, на формирането на възнагражденията. Продължава и анализа на нормативната уредба, която регулира тези отношения. Там се изисква много по-сериозно и по-продължително време за това, цялата тази нормативна уредба да бъде приведена в съответствие, така че те също ще намерят решение. Надявам се утре голяма част от исканията им да бъдат удовлетворени. Пак казвам, това не е работа на едно служебно правителство, което има мандат от 2, 3 или 4 месеца, в нашия случай 5 месец вече, но трябва да има проблема тук, че години, редица години назад правителствата са неглижирали проблемите с доходите, възнагражденията, не само в централната администрация, но и в местната.